Но коя дата реша да правиш 24? Още не съм решил. Ще видим. Може и да е или 17, 18, или 24, 25. Ще видим. Едно от двете. Кумиш за ене, докодуха ене. Връщаш ми... О, кринч. Трябва да банна за това човек. Защо би ми го пратил това? Каква е лъкта да ми го прачи? Вижте какво ми праща, гайс. Каква е лъкта? Защо би ми го пратил? Праш ми някакъв лайф на System of a Down. Служаваш да банна. За кой ми го праш? Кво искаш? Няма да го пусна. Обвисли. Кво искаш да се случи? Дори да го пусна. Кво е това? Да знам. Кринч, не ми го... Та пощадя. Сгифнат съпси дори. Какво правим? Последния остър хуй в Twitch ева, че не пускаш машинки, игри на волята, цигански, гей, порно и така нататък. Не разбрах. Съм разбрах, ма не разбрах тия работи, които са тук последните, ма да се тая. Благодаря ти, братле. Мъжесно, чукай. Лаг ми, we're all gonna make it. О, ще много бля ръката. Канадска някой играе ли му са? Да го усетя леко. Цак е така да го пина леко, така цак. Да, бе, чай да вляда в бетано. Кринч, нига няма вляда в бетано, да го духа бетано. Е, това ще каза бетано. И най-те ли какъв проблема с това, гайс? Колко са кринч, дискъстинг, бегат Twitch стримерите? Нищо против моите колеги, разбира се. На шега окран това. Те не само, че взимат кинтите. Окей, нали това е файн, разбирам, всеки аз бих се взема кинтите. Обаче, на тях в описанието са написали: не решете на това нещо като правене за пари. И те буквално на стрима си обясняват как правят пари от това, човек. В смисъл, то е толкова... Те лъжат, буквално лъжат. То това е... Виж, аз нямам нищо против някой да го спонсора казино. Първо, ако мен има спонсора казино, аз съм имал много предложения от много казина. И на мои термини дори, ако искам. Въпреки това не съм ги приел. Anyways, ако някой го приеми на свои термини и каже да речем, окей, guys, спонсорът ме, наистина, платено ме, но това... В този сайт, ако влезете да играете, няма печелите пари. В този сайт, ако влезете, най-вероятно ще загубите парите. Има шанс да спечелите, но има шанс да загубите. Шанс да загубите по-голям. Е това, ако някой го каже, ще кае вълата. Браво. Не, няма кае вълата, няма е без него, anyways. Ама да. Аз бих направил така, поне ако бих решил да ги приема anyways, пак го промотираш тъй, че само ви кажа, гайс, ядките са вредни, примерно за сега, преди малко говорихме за ядки, и да ви кажа, аз ям обаче ядки, смисъл, това ме е спонсора, Торнадо, примерно. Нали, той е контравършал просто. Комиш за буйпо, не ме кеф. Кое ти е любимото, да изобщо ме кеф буйпо каплера. Кое ти е любимото нещо за ядене? Суши. Най-много обичам някакви сушита с много сосове и дете има такива някакви сосове върху тях си. И обжето такова, кажи го, соев сос, така нататък. Това ме е любимото ядене, мисля, че for sure бих казал. Може би, другото ми любимо ядене е някакъв рибай стек. Да, кога ям за удоволствие суши, кога ям за nutrition, стек, ако така мога да го кажа. Суши не се взема, защото много скъпо. От известно време се питам, какво да ям или по-скоро, какво да скипвам да ям, за да предотвратя боледуване. Ако някой може да ми даде съвети или поне да ми каже от къде се набавя информация за полезни храни, които трябва да ми вредните храни, с които може да навреди на себе си. Ми то логично е, братле, ползвай си мозъка. Има ли как олиото да бъде полезно за теб, примерно? Обвисли, някъде помисля, идва от сочните жлези на слънчогледа и е преработено на топлина, след което е боядисано, след което е минуто с дезодорант, да не мирише зле, защото то мирише дискъстинг. Има ли как това да е добро за мене? Логично е не. Примерно, ям, прямо банан. Има ли как да е полезен за мене? Дошло е от дърво, плод е, плода иска да бъде изяден. И има лойка, да, банана да е полезен за мене, примерно. Има ли лойка месото да е полезен за мене? Нека да се замисля, вкусно ми е, това е, значи сивата ми го одобряват. Basically, полезно е. Има лойка, бих ял месо. Бих ли ял прено спанак, нека замисля. Листо е, буквално е шибано листо. Горчиво е. Мисля, братле, да ми едеш малете инсейн. Това трябва да го запазиш само като цъпаш, защото става твърде много. Как е добре, братленце? Как е мето хуя на патриотът? Аз харесвам повече анала на патриота. TikTok си не валя, братле. Правиш още ден душа, да. Какво ти не е за аборти, за или против си? Нека се замислям, какво е аборта реално? Режат ти корема, за да ти изкарат бебето. Дали съм за или против? Що би го направил, като за начало? Брат, това е много сложен въпрос. За или против аборта. Във времената, в които живеем, трябва да съм за реално. Обаче, аз не харесвам времената, в които живеем. Ако бяхме времена от тия кът на комунизма, в никакъв случай не казвам, че комунизма нещо хубаво, аз дори не го харесвам, но времената са били много по-добри от сега като структура на обществото според мен. Бейски аборти са забранени, примерно, ма той няма логика дори да са позволени, защото кой ще иде да направи аборт? Той е това въпроса. Виждаш, ще трябва... Въпросът не е дали трябва да са позволени или не, въпросът е, що някой бил чул да направи аборт?
то by default, ако някой ходи да прави аборт, нещо е сбъркано. В смисъл, защо ти си забременена от човек, с който си спала. Ти трябва да спиш с хора, които обичаш. И бейски това се случва в времена, в които има по-малко курви. Ако си курва и се беше някакви и забременееш, ще направиш аборт. В днешно време има много курви. В конизма, примерно, няма много курви. И се ебали с някой, те го харесват. Она забременява и он е скален. Файн, ще имаме семейство. И е готово. И сега тук е въпроса, ако те изнасилят, какво правиш? Това много хора го използват след този дебат в темата за абортите, което е грешно. Защото за изнасилването е съвсем друга тема. Там, първо, че колко хора се изнасилват на година, това е първият въпрос, нека да погледнем. България мисля са 6 или нещо от този сорт. Другото, което е, като те изнасилят, не означава, че забременееш, може веднага да отиш буквално да се вземеш хапчета. Anyways. Другото, което е, това е special case. Не е нужно дори да го коментираме. Не ме бе какво ще стане като насилие. Да, най-вероятно ще направиш аборт. И какво? Това не е въпроса. 99,99% от абортите са на хора, които не са изнасилени. Pretty much. Тъй, че има ли значение за изнасилените хора? Hello. Нали? Така че нека да не ставаме някакви тъпи такива мишци в уравнение, защото няма никакъв смисъл. Ама да, ама какво правим за хората, които са били мъже и също са странали трансджендър и е бил в басейн и имал сперма в басейн и той е забременял. Може ли да направи аборт тогава? Хелло, дайте малко адекватни въпроси, гайс, кой бе? Тъй, че проблема е в времената, в които живеем, а не е проблема аборта или не, според мен. Проблема е в днешно време, че хората правят секс твърде много за удоволствие, твърде сме развратни, няма вече любов, няма здрави семейства. И то това е оттам и до всичко, то е просто много, много по-голяма проблема. Абортите са като проблем вследствие на... т.е. резултат в следствие на процеса, който сме направили през последните години. Pretty much. Не мисля, че би трябва да проблема. Да, в днешно време трябва да има аборт, човек. Няма как. Твърде много хора се ебат и твърде много хора забременяват без да искат да забременяват. Недялко също не хареса идеята с казната ми. Да, тегав. Арец. Влизам Energy Drinks без захар. Колко струва 1-2 per day max? Много е. Доста. 1-2 per day max е много. По-рядко трябва да пиеш, ако искаш особено да усещаш... Дявам. Що не пиеш просто сок, що пиеш енергийник, ще пиеш толкова чест. То е... Няма лойка. Пиеш енергийни, идеята е да вземеш бенефит от кофеина. Ако пиеш кофеин всеки ден по 2-3 пъти на ден, то се губи цялата идея на това. Като хората, които пият кафе по 2-3 пъти на ден. Това е най-тъпто нещо, което може да правиш, да пиеш кафе по 2-3 пъти на ден. Или да пиеш кафе като цяло е така за удоволствие, не с някаква цел, човек. Или енергийни напитки също. Да пиеш енергийни напитки за удоволствие е тъпо, кам го среди тъп. Няма никаква лойка. Примерно, ако е преди да тренираш на дискотека, аз примерно преди съм пил много енергийни дискотеки и наистина се усещам, аз бях сензитивен към кофеина и basically го усещах. Ма ако пиеш всеки ден и после пиеш на дискотека енергийна, след това просто пиеш енергийна. Трябва да има някаква идея за това. Какво да кажа на моите приятели, на които им обяснявам, че ядките денчуцени, те им вярват. За кой ми ги обясняваш след това? Мене, аз това не го обяснявам, защото ме се тая. Просто някой ме пита, ако ме питаш, ще му кажа, ама ако ти отиваш и им обясняваш, смисъл, пича си играе лига, братле, ядките са много вредни. Правят ли се пари от Twitch? Силно казано, не се правят пари от Twitch, няма пари от Twitch. Ми, гайс, това говорихме обзорът доста пъти вече, не се повторя отново. Защото не искат да бъдат изядени, най-просто го казвам. Защото е живо същество и не иска да бъде изядено. И има токсини, защото не може да избяга за разлика от животните, които могат да избягат. Растението не може и използват токсини за да се защитя. Логично. Не е също радка с тези с монстър, те спонсорират, но ти реално си против тях. Как сега това номера? Сега, първото, което е щабанно, защото ме слагаш на дъспот и се правиш на интересен, защото това го написа два пъти и ме таргетираш това да ме експознеш на стрим. Второто, което е, аз току-що обясних за енергийните напитки и ти го чуй, въпреки това зададе въпроса. Така че да, мисля, че бях достатъчно ясен. Моите приятели ми смеят, защото не съм пил нюга по живота си, кола или други безалкохолни. Блазе ти, братле, завиждам ти искрено, съвсем искрено. Как покачиш мускулна маса? Първо, много зависи на какво ниво си като ти осложнение. Примерно за мен беше много лесно, защото аз бях много слаб. Примерно, ако ми видите ръцете на някакъв стрим от преди една година, преди да ям месо и в момента, като ям месо. Разликата е от земята до небето. Ако започнеш като мене, виж аз къде бях, буквално. Когато започнах за първ път да ям месо. Моим виж ръцете, какви са тук бейсли, като на момиче. Бум! За разлика от момента, нали? И ако се отпочнеш от мене, където аз бях буквално underweight as fuck, disgusting, е много лесно да качваш, ядейки месо. Нищо друго, даже не е нужда да тренираш. Можеш буквално само да ядеш месо и ще качваш. Аз това направих, аз буквално това направих. А обаче, ако си вече имаш доста мускулна маса и искаш да качваш все още, трябва да разкъсаш мускулите, за да може да надграждаш нишки на тях. Ако не разграждаш
нишки над твоите мускули, няма как да стане. Тоест трябва да разкъсваш да тренираш. Но без тренировки е елементарно. Ако си клющав, най-лесно нещо, ако си слаб, е да ядеш много месо и само месо. Цето. Това е най-лесният начин да качиш килограми. Аз за една година, от август месец, миналата година, месец август, до това август тази година, съм качил basically 14 кг човек. Ядейки месо, това е елементарно буквално. Марсолите под спойли под бюрото. Е, къде са? Бум. На салфетка. Иначе принципно на земята и после пускам просмокачка. Мисля да пиеш кола без захара, като така не се строиш. Колата без захар има аспартам. Аз бих предпочел захар. Честно казвам, аз не съм фен на... Предпочитам захар пред аспартам и под сладетели принципно. Бамвам, защото е такива кретени, много ме дразни човек. Тагваме няколко пъти, аз умишлено не му отговарям, защото въпросът му е тъп и се пробва да ме сложи на спот, за да ме изложи. Е, това е най-ганто нещо, като някой се пробва да те зададе въпрос, с цялото те изложи. Това е супер обидно за мен, човек. Е, такива хора в стрима. Искам тук да създадем някакво позитивно комьюнити, къде да се стремим да се помагаме, self-improvement и така нататък. А тук има някакви момент, се пробва да бейски да ме направя да изглеждам зле преди мача. Ама ти що си такова с монстра, да не някакви са кретен човек. Такива просто трябва да се банат. И такива хора в живота трябва да избягват. И това са бейски като приятелите, които като има момиче пред вас, ви злепоставят пред момичето да изглеждат добре. Е, това са този тип хора, като е това. Буквално. Такива хора, дори да не ми го напиш това, не го искам да ме стрима и без това. Просто ще го бана на мес. Комиш да си вампир или върколак, що? Видявам, зависи в къде ги гледаш вампирите и върколаците. Смисъл, те са много различни в филмите и в... смисъл, в филмите, в книгите и така нататък. Те се различават, нали, какви сили имат така нататък. Така че зависи много къв вампир, къв върколак. Ай гез, върколак звучи по-яко според мен, по-мъжесно. Вампира си има по себе. И двете са яки, ако му е си някой. Сканивър може да свали килограми без тренировки. Може да. Най-простият отговор е можеш. Ако такова ще влезе в групата във Facebook Carnivore World Tribe и може да видиш за какво става въпрос. Бейсли караш тялото си да... Веднъж там влезеш кетоза, караш тялото си да мобилизира собствените мазни, изключително лесно да сваляш килограми на healthy rate, за да не отслабнеш свърно. Твой лаг ми уе рога на меките. Колко грам сега? 78. По всяко едно време ми стана навик, изграждам някаква толеранс, но усещам кофина. Имам някакви преди 5 месеца, на които не докосвам кофина, защото енерджия. Така, след това толеранс пада, който е любима монстър, промотни малко. Любима ми монстър, actually парадоксално това, което казах, е actually белия между другото. Нищо, че да, той не е с захар. Лебронка, кефиш, ама имаш по-голям хуй. Найми някой да ти клипва всичко интересно на стрима и на трична така, така се пак спокъвам интересно като аж. Брат, не искам никой, това не ми е контент, а мен контент ме е лига и затова чакам да ми намери грама, не ми намира. Аз просто ти говоря тия неща in the meantime. Аз ако не стримвах, basically това, което ще я правя между игрите, да цъкам да гледам подкаст. Аз това правя през цялото време, което не стримам обзорът като цяло. Нерферта схвърляш с полите и да ги настъпваш просто. Каква просто качка? И да ги настъпваш просто. Можеш ли силово и колко ти е макс реп на бирната? Не мога силово, колко ми е макс реп на бирната. Не съм защил на бирънките в последно време. Не знам. Ако ги правя full clean, може би 8. Нещо от този сорт. Ако ги правя българската схема, може би 13-14. Аз като на лосите има всяка мене за ход на лосите и те тренират, не шеймвам никой, просто ме е смешно, защото буквално те знаят, че е грешно и го правят, за да се показват. Ма в БГ има тази тенденция, където е така направят на бренки, цак, цак е това само на бренките. А буквално като правиш на бренки, трябва да пускаш до най-долу, буквално трябва да си отпуснеш ръцете и дигаш до над бърдичката. Как за чинъпа, така и за на бренката. Така че да, за иска ги правиш в обща линия. Моля да вдигаш килограми, ако идеш. Моля да вдигаш килограми, ако идеш само себе. Буквално тук, защото това казах преди малко. Слушаш ли? Един печаган беше казал, че маргарин е доста по-полезен в маслото. Нека да яде маргарин тогава. Помниш за стромба, стероида, нямам си представа. Как запозна следата? Проточет ми представя в общения. Как най-лесно се влиза в кетоза? Като не идеш въглехидрати, елементарно, обжето. Какво мислиш за Киана Джунгъл в момента и изобщо е плебал? Не е плебал. Всеки играе с лоц, брат, бега вече. Не съм сега като погледна човек, ужас. О, нещо умно, което не знаем. Ми доста неща не знаете повечето. Не си губете времето по-ценно ви, отколкото си мислите. Дори за тия, които сте малки. Сега имате цялото време на разположение, обаче после като станете на 20, разберете колко са пропиляли годините и не правих нищо. Аз мога да върна времето назад, ще аз инвестирам време, това да се развивам, да тренирам, да играя повече лига, да уча повече и така нататък. Да уча повече важните неща, не в училище. Обясни, ще напусна училище най-вероятно. Знаеки, нали, в момента как стоят нещата. Говорим за nutrition, за да се ред пил на малко повече и така нататък.
Ако видиш Гамена и Нов на Жу, били му с ръката, фуршор. Ако не беше започнал лига, с кого смяташ, че беше чал да се занимаваш, какво ще аз занимавам, ако не е с лига? Ако не борим игри като цяло, ще най-вероятно ще аз занимавам с CS, ако не е с лига. Защото играе доста CSGO сериозно по едно време. Ще аз занимавам живота, имаш предвид. Това е много труден въпрос за отговаряне, ако трябва да съм напълно честен. Първият отговор би ми бил, че всъщност аз имах много здравословни проблеми в детството си, така че ме е много странно да си представя годините си без да съм пред компа като цял, поради физическите трудности, които съм преживял. Но ако да речем, съм имал нормален живот. Той е много, много акота става човек, нали? Много ме е трудно да ти отговоря. Най-вероятно ще аз просто стана полицай или нещо от сорта. Или ще аз занимавам с нещо нелегално. Буквално. Има всякакъв шанс човек. Не нещо с компютри пак. Някакви схеми с компютри, инвестиране. Знам ли човек? Наистина не знам. Човек мой само да предполага с какво ще аз занимавам. В момента ако нямах лига, ако нямах лига, с какво бих се занимавал, всъщност не знам, бих инвестирал в нещо цяло, някакъв собствен бизнес, така нататък. Най-вероятно. Кога ще развиеш големия хуй он стрим? Развиеш да направя тастана, цак, и да направя хеликоптерката. Ха-ха! Една хеликоптерка да върта на стрима. Като мъж, който си не себе си, какво мислиш за тия, които се перчат колко е път и излепостяват момичета излишно? Ми аз никога не съм го правил и това е просто липса на... Това са комплекси, бейски, избежи с комплекси, защото си някой, който не е бе много, е беж веднъж и почваш да флексваш. Ако някой е бе много, той няма да е такова, защото за него е... Все едно, днеска ядах, смисъл се тая човек, нали, ядеш всеки ден направо. За които му гледат кратки клипове от стрима, има някакъв канал. Не знам кой го прави, by the way, това малък канал, обаче това моят кавър, те само. Мога качиш това. Лак ми. Чукай. Мъжесено. Кой мисля, нас му знаеш неговата диета, начин на хранене плюс и минус. Не съм е чел такова, сигурно е по-добре от обикновена диета, сигурно не е оптимална диета, така че кога ти кажа, кето диета, аз съм правил кето и не съм фен. Няма смисъл, то кетото ми микира карниворство преди мач. Кой ми за велик турнал, кеф ме като гра доста. Разкажи живота в университета ми тачи. Пърен waste of time, е това ще разкажа. Учих във Вехтито, Бургас, дискъстинг университет, учих с мега много туркини. Много лоу квалит всичко. Какво ти разказа? Общо взето ходих по дискотеки, всяка сенса. Чукай бе, братле, мъжесно, чукайте гайс. Е това е. Така че да, ходих на дискотеки много. Пилях си времето, не играх достатъчно за комитна. Имал съм някои приятелки, ебах мега много. Бих мега много очки. Бейски доста вредни неща правих. Само вредни неща. Много шибах, братле, в университет. Е това правих много. И това е много лошо, акшле. Защото после станах доста cold hearted и доста не изпитвах желание да занимавам жени чак толкова йо. Мастурбирах зверски в университет. Това е най-лошото нещо, което може да прави, да мастурбирате човек. Мастурбация и порно, това са нещата, които бих ви съветвал да стоите на страна от тях. Бетис беше най-добре, фършурват ле. Бетис бях твърде хънгри, после егото ми се дигна твърде много и платих цената. Това е част от истината, друга част от истината е, че Бетис просто стафа ни беше брутален, братле. Пълен нуб став имахме в бар сърния с Бетис човек. Стафа Бетис беше дарил шит. Иначе плеерите пълни много, аз ги носих, ама. Много късно станах днес. Трябва да станам по-рано тези дни да мога да тренирам и да пускам стрим по-рано. Много въпроси да има я. World Winner Prediction, не мога да предикшам такова нещо. Комиш за кретини, протеин на прах, bullshit. Окей, няма да ги читаш, защото са много. Спирам стрима, гайз, ще се чуем отново с вас утре. Ще хосна моя човек, който вчера ми гифна 300 съба, 340 мисля бяха. Пратете много поздрави, цъка джунгъл, цъка белвет. Така че да, лаг ми, гайз. Яко лаг ми, actually. Disgustingly hard лаг ми. We're all gonna make it.